You're from Mars. When we're together, we create stars. Falling down from there, falling down from Earth. I'm from Venus. You're from Mars. When we're together, we create stars. Falling down from Earth, falling down from Earth. Let's go! You and me fall into love. Did you love far away? You and me fall into love. Did you love far away? Jay Warner, Tom Boxer, Morella. Let's go! Hey, there's nothing in this world that can take me from my girl. I got a heart screaming. Oh, I could be falling for lust, but that ain't good enough. Baby, I'm falling for love, love. I'm falling in love. From UK to LA, been so many beautiful places. Party with beautiful faces, but only one stands out. Even though she's a little bit crazy, I love the challenging lady. I said I ain't got a Lamborghini, but a couple of bottles of martini. She wants to see the whole world. I can't afford it, but oh well. I love the sound of Europe. I heard the club's enormous. I wanna party all night, night, night. Get blinded by the strobe light, lights. I wanna fill your cup, cup. Hey baby, what's up? Oh! Let's go! You and me fall into love. Did you love far away? You and me fall into love. Did you love far away? You and me fall into love. Did you love far away? You and me fall into love. Did you love far away? Thank you very much, Sophia. Thank you very much, Bulgaria. Том Боксер и Морена и Балет Нова. И настъпи най-тържествения момент в конкурса Мис Мерилин 2011. Журито е взело своето решение, което означава, че имената на победителките вече са факт. Очаквам вашите бурни аплодисменти с всички момичета, които днес демонстрираха красота и талант. Скъпи гости, скъпи момичета, виждаме голямата награда, която Мис Мерилин ще получи заедно с короната, този великолепен автомобил. Абсолютно изкусителна кола, която примамва със своя блясък и бързина, ще стане притежание на Мис Мерилин 2011 година. Да разберем обаче преди това кои са специалните награди, които ще отидат при нашите момичета. Всички участнички в конкурса получават луксозни подаръци Мерилин, обувки в глаза и козметика Макс Фактор. Наградата на хотел Света София, която е уикенд за двама в Касандра, Халкидики, Гърция, ще връчи госпожа Боряна Стратиева. Добър вечер, дами и господа. Бих искала да благодаря на организаторите на конкурса, че бяхме съпричастни към този конкурс реално и да поздравя всички момичета, защото дори и да не спечелят, всички те са финалисти и ги поздравявам с тяхната красота и това, че участват в конкурса. Нашата награда ще отиде при номер 4 Боряна Назарова.
И така Боряна е първата от нашите специални награди тази вечер. Специалната награда на Max Factor ще връчи топ гримьорът Слав. Добър вечер. Специалната награда на Max Factor ще отиде при номер 15 Мартина Стойнова. Втората ни специална награда Мартина. Третата специална награда на Академията и салони Стефан ще връчи нейният артистичен директор господин Васил Михайлов. Добър вечер на всички. Наградата на Академия Стефан отива при номер 17 Стефани Лукашева. Стефани със специалната награда от Стефан. И специалната награда Мерилин, 18-каратово златно колие с диаманти, ще връчи графа. Аз не съм много по приказките. Няма да ви бавя. Така. Специалната награда на Мерилин отива при Пламена Арнаудова. Честито! Време е да пристъпим и към почетната стълбичка. Започваме с двете подгласнички на Мис Мерилин. Трето място с корона и лента ще връчи актьорът Александър Кадиев. Добър вечер. Вие видяхте този конкурс, Мерилин. Вече имаме награди, имаме всичко. Момичета, добре ли сте? Моля? Радвам се. Сега някой от вас ще спечели третото място. Това според вас за радост ли е? Добре. Кой иска да спечели третото място? Моля? Всички искате трето ми. Ясно. Добре. Сега. Третото място в конкурс Мис Мерилин печели номер или, извинявайте, Йоана Джолова! Браво, Сашко, тя вдигаше най-високо ръка.